Така, тук сме в момента с една от най-така ужасяващите, гърмящи зми и са тия, които гледат зми. Това е южноамериканска гърмяща змия или както е на латински Curtalus, дори с Terrificus. Terrificus не е случайно, защото много хора ги е страх от охапване от тази змия, понеже това е много нетипична гърмяща змия по отношение на отрова, пък и по отношение на физиология. Самата отрова, за разлика от другите северноамерикански гърмящи зми, е главно невротоксична, с най-силния невротоксин в природата, който е кротамин, и един друг невротоксин, кротоксин, който се използва в биомедицински изследвания за да доста неща, главно за таргетно лечение на ракови клетки. Но кротоксина блокира неврони необратимо, той е пресинаптичен невротоксин и по този начин се стига до периферна парализа, пълна. Дори с серум лечението, то се ликува с видово специфичен серум, специално за тази змия се прави серума. Ако има един такъв период, където щетите са обратими, но стигнали са вече до от пареза, преминали са в парализа, т.е. парезата е обратима парализа. Ако се стигне до пълна парализа, човек може да остане инвалидизиран до цял живот. Симптоми на охапването са силна болка, замъглен поглед, загуба на обоняние, загуба на слух, загуба на зрение, което също може да бъде обратимо, но в първите 30-40 минути. Лечението е много важно в момента, в който човек е охапан, да бъде закаран до най-близката болница за лечение. Противоотровата се прави главно от института в Бутантан в Южна Америка и се разпространява главно в държавите на Южна Америка. Самото животно е доста разпространено. Има множество подвидове, като този е най-номинантния. Среща се в по-влажни зони, но има и един вид ориклуанската гърмяща змия, която преди съществува за подвид на този, с почти същи симптоми на отровата, който обаче обитава по-сухите части на Южна Америка. Самата змия, за разлика от другите гърмящи зми, не издава така характерното тракане с опашка. Но това е вече една такава... как беше тая обратна еволюция? Забравих сега термина. Деволюция. Да, деволюция, където фактически те спират да тракат някои гърмящи зми, дори като каталианската гърмяща змия от остров Сейнт Каталина. Почват да си губят дрънкалките за всяка смяна на кожата, за разлика от нормалните гърмящи зми, където с всяка смяна на кожата реално са получавани от пръстен. Те си губят пръстените, тази не си губи пръстените, обаче много рядко трака, много рядко заблуждава, не заблуждава, много рядко предупреждава чрез тракане, по-скоро хапи, но само пак ако бъде много заплашена. Това е един вид, както казах, с голямо медицинско значение, тъй като не само отровата е много токсична, но и също така се използва доста биомедицински изследвания в лечение на ракови заболявания, екротамина, голяма така таргетен токсин. Също в антибактериални препарати, понеже нали, знаем, че много микроорганизми са доста резистентни към днешните антибиотици. Това се работи върху тази тема, точно с нали, токсини от зми, други белтъци от други групи животни. Но главно нали, е доказано, че отровата от някои гърмящи зми, главно този вид, има антимикробен ефект. Друго, което може да се каже за самия вид, е, че примерно има един друг подобен вид, който е централноамериканска гърмяща змия, където Curtalus fimus, който по външни характеристики е доста близък до този, но му вика даже астетска гърмяща змия, тъй като има писания по такива руини, които са правени от астетците, когато те са населявали дадени местообитания. И друго. Ами друго, обясни ми за това животно, такъв характер ли има? Просто се стои дори... Да, той просто стои. Той крие се на такива места, където окраската му е много близка. Окраската му е много близка до самия терен и буквално тази змия изчезва, става невидима.
Тоест, това е мимикрия, де факто. Това е липсата на движение в момента. Да, волята се скрие. Тоест, да, точно така. Това се отразило на поведението. Да, отразява се на поведението. Също така, това тракани, те спират да правят този тракащ рефлекс, тъй като нали, той хем предупреждава плячката, но и също така прави самото животно много лесно за намиране. Но тракащия рефлекс всъщност е адаптация за това змиите да не бъдат стъпкали от животни. Да, също така много змии, които... Този вид това е изчезнало. Да, много ляко дрънкат, да. Иначе имат пръстини, но примерно тракането е и други такива адаптации има към околната среда, е за да самото животно да ни съска, тъй като съскането се отделя много вода и това го еволюират по-скоро. Да, дехидратира и това го еволюират животни, които обитават в сухи климати. По принцип, а той обитава Южна Америка, него не му е проблем, да, въпреки че дори ни съска. Но, примерно, както някои други змии ще видим по-натам, главно от източния край змии, примерно рогатата отровница и пясъчната отровница, те си търкат люспите в една много интересна форма на предвижване. Да, но този няма никакви такива подобни плашещи тактики. Не, този няма. Не, той... нападателен ли? Да, те точно за това много хора ни гледат нали, в България, изключение, защото рекорда ни показва, че доста от този вид сме гледали, което е странно. Но други гледачи много избягват този вид, тъй като, както казах, отровата е много силно инвалидизираща. Много са хапливи, някои са много претенциозни, не са толкова лесно загледани, както примерно някои от северноамериканските видове, тъй като някои могат да отказват да ядат, особено като малки, пък нали, трябва да се хранят на сила. Много хора избягват този риск, тъй като наистина може да стигне до сериозни щити за това, който бъде охапан, ако бъде охапан. Да, представете ли си, ако избяга до рисоса някъде из къщата, какво трябва да се направи? Ако ви избяга крутала, какво правите? Ако ви избяга крутала, това е много, много интересна тематика. Но, по принцип, нали, ако човек не го намери, се очаква някоя вечер просто да изпълзи от някъде, да въфари в неочакван момент. Това да е изключително неподходяща змия за отглеждане от непрофесионалисти, от хора, които няма представа как да боравят с тези змии. Между другото, то е ужасяващо бърз. Да, абсолютно. Той изглежда много спокоен, но в момента, в който човек го пипне, се едно му пуска ток. И моменталически се изстрелва, самия му обхват на охапване е доста така дълъг. Примерно може да си спокойно, ако е някой като този мъжки, може да се надскочи самия размер на тялото, нали? Може да надскочи размера си на тялото. Да, те много южноамерикански ямкоглави зми всъщност буквално стават като пружина. Т.е. си стрелват са, могат буквално във въздуха да се вдигнат. Даже има такъв род зми, атропоидес, където им викат скачащи зми. Точно, защото те не че могат да скочат, нали, да охапят човек до кръста, но изстрелват се в едно такова пружиновидно движение и могат да се отдалечат до няколко сантиметра от земята. А говорихме ли за това къде точно е ареала на Дорисуса? Да, ареала на Дорисуса, той обхваща Южна Америка. От... Държава долу горе? Ми среща се в Бразилия, в... Има ли много жертви? Жертви от Дорисус, статистиката не е много ясна, но в Южна Америка това е една от змиите, дето най-много хора охапва, заедно с копиеглавата змия Ферделанс. Има противоотрова, не е толкова скъпа, колкото Крофап, както споменах, тъй като го правим сута Бутантан. И не слава чак такива големи наценки, но, както казах, дори с противоотрова, самото животно е много опасно, тъй като нанася трайни вреди върху периферната нервна система и човек може да остане инвалид до живота. Да. Както и сляп, глух и така.